И здравейте хора, аз съм Мистер Екс. И това е X Survival на 1.7.2 съм. Това е епизод 1. И тук ще оцелявам на X. Да, вече си направих тук неща. Не съм ги читнал. Нямам геймод. Видите. Да, току-що свърших един клип, който ми фейлна, както винаги. И сега това е втория клип. В първия клип си направих тези инструменти и започнах да ходя на някъде. И така, мисля вече да спра, да си направя една кирка и да покопая малко, колкото да си разширя към мястото. Няма да се заселвам сега, не си мислете, че ще живея тук. Само това ще бъде за да пренощувам. Сигурно това ще направя тук. Но и да, в следващия епизод ще си търсим място за къща. Сега не знам какво да ви кажа. Ако сте гледали клипа ми, вече имам интро. Така че и сега ще имам интро. Но така. Предишният клип беше с The Dark Shadow и XBGit или Minecraft Devil. Да. Направили сме си сервер. Привет. Да. И цъкаме си в него. Цъкаме си в него от време на време. Но напоследък нямам време да играя и затова още не съм снимал. Така, малко тъпо. Сега сигурно вие гледате как тук си правя неща. Защо изкопах толкова много със луда? Не знам. Сега ще ходя за малко дърво. И ще си направя врати и така нататък и мисля да привършвам. Защо ми дава Getting Wood сега? Не знам. Но карай. Да. Канала на The Dark Shadow ще бъде в описанието. Абонирайте се за него. И да, това. Аз не знам повече какво да ви кажа. Мисля, че толкова ще е достатъчно. Да. Просто в този клип заселване, какво да ви кажа.
си мислете, пак ви го казвам, че ще живея тук. И така. И аз ще привършвам клипа. Аз бях Мистер Екс. И чао.